думи на живот. Как да разбираме Божието Слово и как да го прилагаме в нашия живот. Здравейте на всички, добро утро на тези от вас, които са станали рано днес. И днеска продължаваме с Божието Слово и с притчите и с мъдростта, която Божието Слово ни дава. Днеска ще чета от притчи 11 глава, 14 стих. И ето какво се казва там. Където няма мъдро ръководене, народът пропада. Защо Бог казва това от Библията? Защо е важно да има мъдро ръководене? Ами номер едно, защото тези, които ръководят тялото Христово, трябва да бъдат мъдри в това, което правят, разумни в нещата, които правят. И много често ние виждаме точно обратното. Виждаме как ръководители, служители, църкви стават такива лоши примери за всеки един от нас. Правят неща, които не трябва да правят, защото няма мъдрост, защото няма разбиране в това, което правят. И просто правят неща през плътта, през неща, които аз разбирам, аз искам да вярвам, аз така ги правя. Но вижте, ръководенето трябва да бъде номер едно от Господа. Бог трябва да говори на служителя си, на пастира, на ръководителя на църквата или на събранието там, където са хората. Ето защо е важно ние да търсим на първо място лицето на Бога. Да търсим ръководство от Бога, как да водим Божието стадо, как да водим Божия народ и хората, които Бог поверява на служителите. Защо обаче казва, че народът пропада? Защото много често съм виждал как на места, където ходя, виждам как хора правят неща от плътта. И съм сигурен, че не съм само аз, който го вижда това. Сигурен съм, че не съм единственият, който вижда неща и си задава въпроси. Това библейско ли е, това правилно ли е, така трябва ли се прави, не трябва ли се прави. Или, няма да навлизам в подробности какво и кой. Нека всеки сам да изпитва себе си и всеки сам да пита и търси Бога. Това, което прави, правилно ли? Не искам да съдя никого. Но Божието Слово ми казва много ясно, че ние трябва да бъдем разумни в ходенето си, разумни в говоренето си и разумни в всичко, което правим. Ето защо е важно ние се молим за нашите ръководители, за хората, които са поставени като ръководители. Пастир, презвитер, апостол, дякон, човек, който е поставен да води домашната група. Трябва да се молим да ги издигаме в молитви пред Бога. Бог да им дава мъдрост, Бог да ги води, те да чуят гласа на Бога. Те да чуят къде и как да водят Божия народ. Ето защо е важно да не се плюе срещу тях, да не се говори, но да се моли. Защото плюенето и говоренето няма да промени нищо. Да, знаем, има толкова много лоши примери. Да, знаем и така е, не може да го отречем. Има лоши примери, но има толкова много добри примери, които трябва да взимаме. Не може да дръпнем една черта и да кажем, това е, всичко е грозно и лошо, нищо не става, всичко е толкова зле. Не може под общ знаменател да сложим всичко. Има лоши примери, но има и толкова много добри. Обаче, ако искаме да ги видим, просто трябва да искаме да ги видим. И те са там, има толкова прекрасни служители, пастири, толкова прекрасни църкви. Аз лично имам прекрасни приятели, пастори, които толкова добре ръководят църквите си и са такъв прекрасен пример за мен. Но ние трябва да ги се молим за тези служители. Трябва да се молим за това те да бъдат по-близо и по-близо до Бога. Както аз също съм пастор, ръководя църква, ние имаме също нужда от молитви, защото Бог е този, който е над нас. Той ръководи цялото нещо, което правим. Така че, нека се молим за тези, които ръководят Божия народ. Нека се молим за нашите лидери и пастори, които са поставени да водят хората и да приближават хората повече и повече до Бога. И нека да няма това, както казва, народът пропада, да няма такова нещо. Искаме Божия народ да се издига, Божия народ да бъде благословен, Божият народ да бъде свят. Бъдете благословени, имайте един прекрасен ден, търсете Господа, обичайте Бога и имайте мир в сърцата си. Амин.